Най-новата серия при тракторите Kubota M7001 беше акцент на щанда на японската компания на най-голямото търговско изложение за агритехника в Хановер. Серията M7001 е носител на наградата «Машина на 2015 година» на изложението «Сима в Париж». Гамата разполага с три модела с мощност 130, 150 и 170 конски сили, които се произвеждат в новата фабрика на компанията във Франция. През 2017 година от нея ще излезнат близо 3000 трактора. Те са подходящи за смесени стопанства. Предлагат се с PowerShift или KVT променлива трансмисия, подчерта Фил Брукс, дилър на компанията в Обединеното кралство. Двигателят на новите трактори отговаря на най-новите изисквания за емисиите и предлага много добри характеристики при оптимално използване на горивото. Хидравличният капацитет от 9000 кг позволява тези трактори да работят с тежки прикачни машини. Друг важен елемент на серията M7001 е лесното управление. Всички основни функции се управляват с джойстик, а допълнителните функции са достъпни чрез големи екрани, интуитивно и лесно разбираемо. Третата основна черта на серията M7001 е комфортната кабина, в която водачът е защитен от шум и има широк поглед навън. Друга нова машина в продуктовата гама на японската компания е Kubota MK5000. Това е опростен базов модел, основаващ се на традиционния Kubota трактор с механична трансмисия, с ролбар, подходящ за малки стопанства. Отличава се с издръжливост и икономичност. Новият трактор MK5000 може да се използва в градинарството, в общински предприятия за чистота, в дървообработващия сектор и други области. На изложението Агритехника Kubota предложи богато разнообразие от прикачен инвентар със същата марка – пръскачки, турачки, сеялки, балировачки, плугове и други. Те са идеални за работа с японските трактори. Официален вносител у нас на трактори прикачен инвентар с марката Kubota е фирма KBBG – Kubota България, която осигурява сервиз и резервни части. Thank you.